Здравейте, аз съм Люба и заедно с моя екип ежедневно изпитваме възможностите за създаване на софтуер, който е по-стабилен, по-продуктивен, по-удобен, по-бърз или с други думи по-качествен. Дали автоматизираното тестване е достатъчно за създаване на качествен софтуер днес и какви са новите тенденции в света на Quality Assurance? Присъединете се към нас на MUFFIN Conference през октомври за една вдъхновяваща дискусия на тази тема. Очакваме ви!